Стотици зрители събра зрелищната възстановка на славната битка за превземане на Шуменската крепост от 1444 година. Клубове за исторически възстановки от България, Чехия, Румъния и Сърбия пресъздадоха бойните действия от преди близо 6 века. Ожесточеният штурм на крепостта, при който турският гарнизон предава ключа на твърдината, се разигра пред погледа на публика от цялата страна. След триумфалната победа, походът на кръстоносците продължава към Варна. От върната дружина на жупан Валиор Стоян насилваше вратата с грозен як таран. Рицар Турчина в бясна лика, смита го и юрнат сам в несвяст надолу през главата низ урвата улика. На 10 ноември 1444 година в неравна битка с многобройната войска на султан Мурад II, младият крал Владислав III Ягело пада посечен и посмъртно получава прозвището Варненчик. Битката с мечове, оръдие и огън беше кулминацията на международният исторически фестивал Доблест и слава. Средновековната възстановка завърши с огнено шоу и заря. Организатори са Община Шумен съвместно с Националното дружество Традиция, регионален клон Шумен.